пробива под гарата, изобщо ЖП възел Пловдив е тема, която се коментира и се работи в община Пловдив от 2014 година. Ние имаме две споразумения, меморандума за сътрудничество с СНКЖ, което само по себе си показва, че не само, че не сме запознати с проекта, не само, че нямаме добра комуникация, ние заедно работим по този проект от 2014 година. Към настоящия момент проектът е в много напреднала фаза и за да дойде до тази фаза и до решението на Общински съвет, той е минал няколко пъти на експертния съвет на община Пловдив. Ние сме разглеждали и сме подписвали споразумение за ситуиране, примерно на моста на река Марица с бъдещия ЖП мост, който ще бъде изграден. Така че по тази тема община Пловдив работи от 2014 година и много наясно сме с това какво и как искаме да се случи. Наобщо казано, проектът е много важен за град Пловдив по няколко причини. Първо, затвърждава Пловдив като ЖП възел в България с изключително добра свързаност в посока Европа, в посока Бургас, в посока Истанбул, така че Пловдив да стане и той да се утвърди в така, неговото място в този комуникационен ареал на Пловдив, който е включително важен за икономическото развитие на Пловдив. Много, много важни така, допълнения, които се включиха към проекта. Първото е връзката между Васил Априлов и колелото на гарата. Това е нещо, което винаги седеше като един такъв неудовлетвореност от страна на община Пловдив. Многократно и на заседание на експертен съвет сме го коментирали, че ако има вариант да се намери начин, в който Васил Април да се свържи с колелото на гарата, това би било много добре. Отделно, разгледани са абсолютно всички варианти през тези години и сме да твърда, че от така позицията на ръководство на община Пловдив, това, което в момента имаме като вариант, е най-добрия вариант. Вариант, който решава проблемите на града поне 50 години напред, до момента, в който район Южен стане 200 000 човека. Тогава вече ще търсим и други варианти, но това няма да е следващите 40 години. ДТН, кажи, като така сериозна компания, отговорна компания, не би позволила да се стигне до напрежение и поставяне хората в населеното место, град Пловдив, с така сериозен проблем за преминаване между южната и северната част на града. Този проект е обсъждан от 2014 година и мисля, че в момента сме намерили най-доброто решение, което може да се осъществи. Транслод се коментира, че първо тръгваме с разрушаване на съоръжението. Категорично не. След тези срещи, които направихме с господин кмета, се уточнихме, че задължително трябва да бъде направено уширението на улица Кукуш, връзката с съществуващия надлез, да бъде изграден Царевец Модър, след което да бъде изградено нашето съоръжение и в крайна сметка тогава да пристъпим към разрушаване на бетонния мост. Тоест ние до тогава вече да сме осигурили безпрепятствено преминаване между северната и южната част на града, за да не създаваме напрежението, което така се опитват по един или друг начин да бъде наложено в общественото мнение. Изградихме много добра инфраструктура, която е за скорост движение на влаковете между 160 и 200 км. И както заяви господин кмета, очакваното време пътуване между Пловдив и София е около час след изграждането на трите етапа, които в момента са стартирани като строителство между гара Елин Пелин и гара Септември. Знаете много добре, че от Септември до Пловдив трасето е изградено вече за 160-200 км. Така че ние работим в посока да създаваме условия за добро обслужване на населението. Напротив, нямаме желание да създаваме напрежение и да изграждаме инфраструктура, която няма да бъде полезна за хората. Така че... когато говорим за подкрепа на държавата, искам нещо да ви кажа. Първоначалната апликационна форма на проекта, в този проект не е влизал подлеза в частта му извън територията на ЖП гара Пловдив. Това означава само където са линиите. С разговори положение може би на повече от година продължиха, две години близо, ДПНКЖ успя да намери допълнително финансиране, което да бъде включено в проекта, така че съоръжението в целия му 100% вид да влезе под финансиране от случая държавата и европейски програми. Така че това, ако не е ясен ангажимент на държавата към Пловдив, то Пловдив е здраве му кажи. Първоначалният вариант, финансирането, което трябваше да бъде включено в програмата, бе само на територията, която територия минава от буливар Христо Ботев до автогара Родопи, а именно само под ЖП релсите. Две години от не финансирането да бъде увеличено, мисля, много разговори, много срещи, някакси отзад, това не се говори на пресконференции, но в момента последния етап, вече финансирането, което ще бъде в проекта,
е от началото на самото съоръжение до края му, което означава от понижаването и входа му от булевард Васил Априлов до изхода, който е вече близо до Димитър Талев.